Здравейки, здравейки, аз съм човека, който днес ще ви говори за това клипси. Аз съм един човек, който познава Прайво БГ и се казвам Мистер Бануно. Или истинското ми име е... Забравих си името. Истинското ми име е Мартин. И се чудите защо говоря така. Значи, като бях на 3 годинки, мама ми даваше такива хапчета, където там трябва да ги ядеш и остават гласът и да говори така, както аз говоря като беби. И сега съм 9 клас и още говоря така. И тогава и се сърдя. Даже още не съм я проговорил. И днес ще си говорим за бележки. Съседите там такова. И това ще бъде клипа. Ще си говорим за за съседите или за цигарите. За цигарите ще говорим. Айде сега да започваме видеото. Да говорим за цигарите с Мартин. Първата тема, с която ще пристъпим е такова. От какво ще направени? Ето, вижте, сега ще ви покажа нещо. Ето, вижте. Това не е хубаво. Не знам ли що ще се дани тогава. Защо почти всички на света пушат. Ти скоча през прозорите. Така, значи сега ще ви покажа една случка, дето видях един път по телевизията. Сега ще ви я покажа. Оби, момче, какво правиш? Татко, ти може ли? Ама какво правиш? Ти пуши боята на лъжицата. Каква лъжица, бе? Ти пушиш лъжица, не пушиш каквото трябва. Верно, бе. Отивам да я върна. И за това ви казвам, не дейте. Чакайте малко, то може да е бъгнало. И за това ви казвам, не дейте да правите така, защото е вредно, а вредните неща аз повръщам от тях. Затова един път, когато видях един човек да пуши от тачка на балкона, под балконя, там го видях. И после се повърнах и трябваше да ходим в Пирогов. И сега искам да кажа, че сега ще се върна, защото имам проблем. Хайде, сега ще връща. Така оправих се и сега ще е такова. Ще ви обяснявам още. Значи, когато... майка ми ме вика, идвам след малко. И така, сега винаги като пушите, не е зле да си вземете... чакай бе, това действа само на алкохола. Значи, взимате, за да не е толкова вредно, можете да вземете можете малко поне. Една на ден или не една, даже изобщо. И защото това е вредно, а и хартията се прави от вредни вещества и може да се нараните или, както пише на тази кутия от цигари, ето, не може, огледално се вижда, ще ви го прочита, тютюнопушенето може да убие вашето неродено дете. Така че, ако сте майка и сте бременна, не дейте да ядете, да пушите, защото е вредно за вас и за бебето. Ой, колко ми е тежко. Колко ми е тежко. Пушъка не се вижда от цигарата. Нищо не усещам вече от бременността. Детето ми е мъртво. Ето, ама няма се мъча. И за това, ако сте жена и ако сте бременна, не дейте да пушите. Защото може да убие детето ви.
И мисля това да бъде от мен, защото исках само да ви предупредя да правите така, защото кой знае какво може да стане и дори нищо не дейте да пушите. Може само някаква дъвчица, има едни дъвки цигари, дето там си, като си смуче така и си издилва пара, аз съм ял тях, много са хубави. Това ще бъде от мен. Някои хора да пишат дали искат други теми и мога да правя даже някакви анбоксинги или с приятели на ProEvo.bg да снимаме. Не знам, може да снимаме и с Виктор, не знам. Ще видим какво ще стане. Ама с Виктор той не иска, защото той Виктор не е толкова добър момче, толкова добро момче. Аз ще запознах. Аз ще правя битие, не ми е приятел, не ми е брат, той ми е приятел. И за това, да, чао, стига съм говорил, защото ще ми преградне гласа и после ще трябва пак да ходим в Пирогов. Айде, чао!